Но остава видимо разтърсена след случилото се изподеля с Мали, че изобщо не очаквала Ведът да стигне дотам да извади пистолет и да стреля. Тя се опитва да изглежда спокойна, но напрежението в гласа издава, че ситуацията започва да излиза извън контрол. В този момент Фирдевс ги вижда заедно и става свидетел на близостта между Нур и Мали, което веднага събужда подозрение у нея. Малко по-късно Нур започва внимателно да насочва мислите на Сеуат в определена посока. Тя намеква, че Ведът не е действал импулсивно, а умишлено е насочил оръжието към жената, която е нарекал Севги. Това кара Сеуат да се замисли, а разговорът му с Фирдевс допълнително задълбочава съмненията. Двамата стигат до стряскаща хипотеза, че преди години Ведат може би е убил Севги, майката на Сеуат, Ахсен и Дилара. Ведат, от своя страна, не губи контрол над ситуацията. Той вика Нур и Лейля в стаята си и строго ги разпитва как е възможно непознатата жена да стигне до него. Двете се опитват да се измъкнат с обяснение, че тепърва ще проверят случая, но Ведат ясно им дава да разберат, че няма да им се довери напълно и ще ги държи под око. Нур не губи време и започва да настройва Ведат срещу Ерен. С хитри намеци тя внушава, че именно той може да стои зад странните събития в имението. В същото време Ахсен демонстрира открита арогантност към Лейля, но този път Ерен не остава безучастен и я поставя на място, защитавайки Лейля и показвайки, че няма да търпи подобно поведение. Мали информира Дилара, че прострелената жена вече е дошла в съзнание, но не е обвинила Ведат пред полицията. Въпреки това намеква, че тя няма къде да отиде и може да поиска подслон или дори да се настани в имението нещо, което би създало още по-голямо напрежение. Сеуат се опитва да прикрие следите и уверява Ведат, че е изхвърлил пистолета в морето. Паралелно с това Фирдевс предупреждава Мали да бъде повнимателен с близостта си с Нур, ясно показвайки, че вече ги подозира. За да защити позициите си, Сеуат обяснява на Ведат, че жената е проникнала в къщата с цел кражба. Ведат приема тази версия, но веднага нарежда нещо друго. Ерен трябва да бъде отстранен от имението възможно най-скоро. Мали съобщава на Нур, че Фирдевс ги е видяла заедно, а също така разкрива, че тя ще се срещне с Арзу, майката на Джерен. Това кара Нур да действа още повнимателно и стратегически. В опит да затвърди влиянието си, Нур съветва Сеуат да отнеме правомощията на Ведат, като намеква, че психическото му състояние вече не е стабилно. Междувременно тя информира Дилара, че Сеуат има намерение да стане настойник на Ведат и да поеме контрола над подписа му ход, който може да промени баланса на силите в семейството. Лейля забелязва, че Ерен излиза ядосан от стаята на Ведат. Той изподеля с горчивина, че никога не е бил истински щастлив като част от фамилия Тюроло. За да го разсее и да го извади от мрачните мисли, Лейля решава да го заведе при децата, място, където поне за миг може да почувства спокойствие и смисъл.